Не знам дали се виждат еленчетата, 3 изгоних. Бяха тук до мене, до реката. Аз съм високо в Стара планина. Я да видя дали се виждат. Не, едва ли и на увеличение. Там мърдат, ама аз ги виждам. Его му бялото дупе. Его, те се запряха очевидно. Бяха на 500 метра от последната къща. Ето е реката, където ще проверявам как върви риболова. Много е добра. Тук не съм бил в този район. Малко е кално и се чуда откъде да мина. Леко и вали дъжд. Идеални условия, деца. Идеални условия, естествено. Има и гуми в колата. Реката е добре, леко замътнена. Ще бъда с малката пръчка. Сега вървя по един черен път, дет го няма и на картата. Добре, че го има, че както е мокро. Би трябвало край една последна къща да мина. Имам 2 часа на разположение, което са напълно достатъчно, за да мога после горе-долу да се прибера време. Тук са едни локви.Увалява е сигурно така повечко. Тук в този район няма сняг. Никакъв сняг няма. Тук е към 850 метра надморска височина. Носи си бутуши, всичко. Това са тръни. Трябва да ги настъпа, че няма минаване. Хайде, следващия репортаж е директно от реката. Чао!